Здравейте! Днес ще ви покажа. Ще ви разкажа за героя Ясуо. Понеже не мога да снимам игрите, не знам що. Изяме черен екран, в Skype както. И Ясуо е един от да не кажем чак толкова нървнат. Обаче често стават такива работи. И това сега да поговорим малко за магиите. Значи кюто му е, бие два пъти кю и му излиза торнадо. Ето, както видите, два пъти кю, торнадо. И когато биете това торнадо, то самото, като оцелите някой с торнадото, веднага трябва да цъкате рън и то ще стане, имам предвид, това ще е ута му. Това му е ута. Ако без торнадо го пробвате това, няма как да стане. В началото аз не знае как се прави. Аз погледнах няколко неща за него. Сванах го него. Така да му показвам W-то. W-то може да блокне на абсолютно всички ADC-та, магии, ултове, Basic Attack и тем подобни. Ще ви го пусна ето. Вижте. Пуска. Basic Attack блокира. Стената не е много голяма. Когато го пуснете на кула, сваля малко повече. Малко. По-малко аре. Ето така. Виждате. Това ето. Ето. С това пак може да се използва лута. Ето лута. Видите. Сваля как толкова демидж. Ето. Сваля чак толкова демидж, обаче му прави по-силно. И това ще от мене. Дано съм ви помогнал за тях, които са почват да играят с него. И това ще от мене. Чао!